Ali da se molim, Господи, слава да бъде римето Ти, благодарим Ти, че ни подари днешния ден, че ни опази живи и здрави. Молим Ти за нашите брати и сестри, които са болни, които страдат, които са настинали по болнищата лега, по домовете. Смили се, Господи, молим Те за по-добро време или за по-къса зима, да бъде по-малко студа. Господи, ние знам, че не заслужаваме, но помилуй, Господи, помилвай сиромасите, помилвай децата и старците, помилвай ги, Господи, и молиме Те, Ти можеш да заповядаш от Африка да духне топъл въздух и да се промени климата над Европа, а и над България, разбира се, молиме Те за нашите съседи, навсякъде има виелици, в Турция, в Гърция, Албания, Румъния, Полша загиват хора от студ и в България има хора, които са премръзнали крака. Промисли, Господи, за управниците по градовете да има такива общежития, където бездомниците да се приотяват през зимата на топло. Господи, Ти искаш и от нас да бъдем милостиви към тия, които страдат, които имат проблеми. Ние Те молиме сега да минеш от глава на глава, да ни помилваш, да ни цариш съвършено. Молиме Те, Господи, за уния, които имат по домовете болни. Смили се за тях. Молиме Те, Господи, за майката на Страполи и Цария, възстановия и Цария и баща, и Цари цели дом. Молиме Те, Господи, за Емилия и Криси. Господи, отвори ума им и пропади това дявол, който ги смущава и съсипа целия им дом. Благослови баща им, който е слабичък, сили му дай, Господи, и майки му крепи. Бъди с тях, молиме Те и с такива хора, като Кристина на Розалия. Помогни, Господи, тия хора да бъдат освободени, развързани и царени. Молиме Те, Господи, помени Твоето небесно царство и майката на брат Патриков да бъде на место светло, на место упокойно, да бъде с светиите и с църквата Ти в небето. Днешния ден тя си е преминала. Благослови брат Христо и неговия дом. Брат Иво и дома му, благослови ги, Господи, всички, опази ги от всякакво зло. Молим Те за брат Панчо, мир и радост дай в душата му и целия му дом, благослови сестра Светанка и нейните синове. Особено Те молим за Иво, доведи го до спасително покаяние. И Антоанет го пази в Германия от настинки, от болести, от лоши приятели. Господи, смили се за всички Твои люди. Господи, молиме Те за това детенце Веселина, което е на една година и три месеци. И лекарите са казали, че това дете няма да може да проходи. Ние Те молиме, това са казали хората, човеците. Но ние знаем, че Ти можеш да направиш това детенце да се изправи и да проходи. Господи, чуй молитвите на майката, ние се присъединяваме към нейните молитви. Благослови това дете, Господи, и цели го и освободи го от този демон на церебрална пареза. Слава да бъде на името Ти. Благослови ни, с нас остани, души святи, ръководи ни, бъди между нас, слава да бъде на името Ти, поклон на името Ти. Амин. За детенцето едно бяло птиченце малко, малко по-голямо от връбче. За Христина е един кукер, ама черен, целият черен. Христина на Розалия. Той не чува. Туда и в...
Може да пее. Предложете някоя песен. Не мина ли вече Рождества? Не нищо да кажа, не мина ли Рождества? Айде давай малко вече. Америка. Кой винаги? Винаги е Рождество. Да, винаги е Рождество. Да. Ти какво? Няма да е много много нищо да не си мога. Малко вече. Малко късно, не мога да си. Който мога да подлежда? Не, аз ще имам мен. Малко гръче, малко разна нощ, ясна звезда, умрена нощта, студени ясни се роди, Емануил да ни спаси. Звезда намери сега, нека тя твоето сърце да мори. Има деци от далечни страни, тръгнаха да понесат ливани с мирна и злато. Да на Спасителя роден. И гърми тази звезда, намери сега. Нека тя твоето сърце да мори. В този ден благословен дойде Спасителя за си, нека са славоспени, Емануил се днес роди. Ти гърди, тази звезда намери сега, нека тя твоето сърце да гори. Но е на радост на мир мон зима.
Земля добра.
Църква. Напиши, тъй казва първият и последният, който беше мъртъв и оживя. Знае твоите дела, скръп и сиромашия, но ти си богат. И хулите на ония, които казват за себе, че са юдей, а не са, но са сатанинско сборище. Не бой се никак от ония, от онова, което имат да претегнеш. Ето дявола ще хвърли някой от вас тъмница, за да ви изкуси. И ще имате скръп 10 дни. Бъди верен до смърт и ще ти дам венеца на живота. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. Който побеждава, няма да бъде повреден от втората смърт. До тука. Ами така, може да седнете. Ивенската църква, нема укори към нея, знае твоите дела, скърп и сиромашия. И хулите на ония, които казват за себе си, че юдеи, но са сатанинско сборище. Ще разгледаме по-отделно всяка църква, нема какво да бързаме. Да се спрем на това сатанинско сборище. Ние говорихме миналия път за николаитите. Повтарям само няколко думи. Николаитите са едно отклонение от Евангелието, като те са считали, че чрез съвлазни можем да направим хората християни. Но това Господ не го иска. Господ иска човека сам да дойде при него, който е жаден, да дойде да пие, който не е жаден и да го въже да го караме в църквата, пак няма да стане. Но Бог допуска изпитания, ето както и в Смирненската църква, сиромашия, проблеми, за да може да викнат към Бога и ето те са похвалени, че са устояли макар и си ромашия, макар и да се опитва дявола да ги изкушава, дори някой да ги хвърли в тъмница, да устоят и от тях се иска да бъдат верни до смърт. Същото се иска от нас, да бъдем верни. Това иска Господ от нас, да му бъдем верни. Знаете, че
Една жена иска мъжа и да е верен. Мъжа иска тя да му е верна. Колкото и да е добра, да му готви, да го пере, да му лази на ръце да ходи, ако не му е верна, нищо не струва пред за него. И затова Господ иска и за душите да му бъдеме верни, да не се отклоняваме, както евреите, които Бог ги благославяше, а те се отклоняваха и му изневеряваха, като вярваха на разни магиосници, разни фалшификатори. Кое е това сатанинско сборище? Това е хора, които са имали претенции, че са апостоли, имали се претенции, че пазят закона, че се образват и смесват християнството в Стария Завет. Но в действителност са имали съвсем други намерения. И задачата на това сатанинско сборище е да разруши църквата, да раздели църквата, да настрои църквата и да научи църквата християните да мразят. Сатанинското сборище това прави. Учи хората да мразят. А малко по-нагоре той каза, на Ефеската църква има против това, че си забравил първата си любов. Забравил си първата си любов, първата ни любов към Бога, когато сме повярвали, когато узнахме, че има Бог, когато Бог ни се откри. Аз знам, че всеки един от вас и аз самият съм изживял голяма радост и ти човек да кажа, искаш ли сега да повярва. Но съм казал, че не е така, че е трудно. Но тази любов Господ иска да има в сърцата ни отново. За себе си казвам, че като видях някъде иконка, някаква картинка с Исус или от библейска картинка, радвах ми се. Като видях някой подволич, че се кръсти, нали, те обратно се кръстат тия испанци и други, гледах на него като мой брат. Радвах му се, че излиза на стадиона и се моли. И тук кара гол и гледа нагоре и благодари на Бога. И ако чуех по влак некъде, некой казва една дума за Бога, тичах пред него, радвах се. Имаше случаи такива, някои вярващи, отвори си чантата, седне във влака, бади Библията и аз веднага тичам пред него. А вярваш ли Бог? Ей, аз вярвам. Един ден, един военен, капитан ли беше, отвори куфарчето, извади Библията и почна да чете. Отидох при него и викам, разбираш ли това, което четеш? Той вика. Трети път ми задава този въпрос. Ама викам, то го пише там в Библията и почнахме да говориме. И той ми разказа как е повярвал този човек. Даже му ходих на гости, в Червена звезда живееше с две дечица. Той капитан се отказа от армията, стана християнин. И така, с голема любов тичах да се срещна, видали някои християни, да, където и да е. Между друго, така се запознахме с брат Павел Игнатов. Аз говорих на една жена, тя беше, оплакваше се, че я боли глава, от нищо не минава, от нищо. И аз си казвам, ходи ли на лекар? Ходи, само се трова с разни лекарства. И към имам един познат лекар, който може да ти изцели за един миг. Дай ми телефона. И към телефона, да знам обаче, че той има едно условие. Какво условие? Да повярваш в Него. Тя се стиви, вярвам. Вярвам. Към да донеси една кърпа, ще се молим над кърпата и главобоето ще изчезне. И в това време от тръбите отгоре скача един младеж пред мен. Ама ти вярваш ли Бога? Радостно. Вярвам, защото и аз вярвам. Аз съм Павел Игнатов, аз съм викам Петър Велев, така си запознахме. Вярвам. За съжаление, беше казал след това в църквата в Етрополе, кой е то Петър Велев? Аз не го познавам.
Аз обаче го познавам и не му си сърда. Защо го е казал, не знам. Може би, за да не му искат информация за мене. За кой дал там, по кой е тръгал. И така, с такава любов на обед. Имам един час почивка в електрокарния завод. Излизаме на поляната, там вярващите. И вадиме Евангелът и почва да се четем и да си говорим. Тук пише така, тук пише иначе. Обаче научих за един там в компресорното, че е християнин. Така казаха други хора, викат. Оня там, ако пресър, но той като тебе заблуден. Викам, аз сега ще я да го намеря. Отивам компресорното и викам. Те сте казали точно. Влизам вътре и викам. Кой командва тук? Аз командвам. Какво искам? Искам да ти кажа слава на Бога. Той, така ли? Ама ти вярваш, вярвам съм. Е така тичахме да се запознаеме и не ни интересуваше какъв е то, дали баптист, дали конгрешанин, какъв е. Той е вярващ, той е християнин. Сега обаче сатанинското сборище успя да настрои хората едни срещу други. Жалко е това, нали? Хора на пастир Чо са дошли от Корея в църквата, в баптистската църква, обявили, че дойдат хора на пастир Чо. И не е дошъл нито един брат или сестра. Нито един. Демонстрация, че не го признава. Кой ги научи така? Или ще дойде някой епископ, да каже да дойде на Боли на Виват. Добре дошъл. Или свещеник. Добре дошъл. Който ще да е, той ще каже две думи за Исус. Това е положението сега. Настроени са хората едни срещу други, което не е Божията воля. Което не е Божията воля. Ние не сме църква на омразата и не трябва да бъдем, а сме църква на любовта, защото Бог е любов. И трябва да се научим и да обичаме всички човеки. Първо всички вярващи. Всички християни, които вярват в Бог. Дори уния, които са не са християни, мюсулмани, които вярват в Бог. Юдеи, които вярват в Бога. Които вярват. Може да имаме разговор. Нали, един ден седнах с един човек там на халите. Той си седи и почина на спирката. Аз седам до него. Може ли да седам до вас? Може. И нещо казах за Бога. И той казва, и аз вярвам. Викам, християнин ли си? Не, вика, аз съм равин тук в църквата, аз съм равина, вика, на синагогата съм равина. И си говорихме за Бога. Ей, защо трябва да се мрази? Защо? Отивам в тия Египет там. Влизам в някое предприятие, саляма леко, и те, ма саляма. Мир вам и на тебе мир. Това е мир. О, ти ги познаваш мюсулмански поздрави. Еми да, ама той поздрав казва мир вам. Исус казва, аз няма да им казвам на български мир вам, нали им казвам на арабски мир вам. И какво от това? А ти си влизал, вика и в това, бе. Ти си влизал и в джамията. И когато съм влизал в джамията, бе. Какво като съм влезнал в джамията? Да видя как се молят. На вратата всичко се събува. Влизат полицаите, свалят патрондашите и пистолетите, нареждат ги там. Нали? Хората влизат, събуват се, коленичат. Коленичи ли се молят? На кой се молят? На Мохамед ли се молят? На Аллах, ами на Бога се молят. Е, има терористи, нямам работа с тях. Нямам работа с тях. И аз ги питам арабите, абе защо мразите евреите? Кой ги мрази, бе? Ма вие викам арабите мразите евреите. Ма не е верно, викам. Ма какво ми правят на мен евреите? Абе тия политиците се мразат, вика, ни други ни настройват, бе. За какво ме интересува евреи, не човек? Не, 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 имахме един там брат.
брат, колега мой, много интересно вече се казваше Атанас Камарски, нали? Моето село е Камарски. Викам да не си от Камарците и да излезем братовчери. Не бе, аз съм, вика, там от Пловдив. Вика, сега ще види, че ги мразят. Вика, с кого ще стане? Застани на вратата, ти вика, застани на касата на другия, а аз ще отида при продавач. И ще видиш как ще реагира. Отива той вика на арабски. Ние сме евреи. И той вика, когато сте евреи? Имате ли пари? Продавам сирене. Ако имате пари, купете си сирене. Е, вика, аз мисля, че се изплашат. Вика, ще стане по пордията. Нищо няма да стане. Хора, човеци по Божи образ и подобие са творени. Египтяни, гърци, българи, турци, много време сме настройвани срещу турците. Те са човеци. Те са човеци като нас. Те имат деца, имат внуци, имат проблеми, имат. Трябва да работят, да се движат. И тогава, ако ние сме на този дух на любовта, нали, а не на тая сатанинска синагога, която счита, че само те са праведни, нали, само те. А това, тая сатанинска синагога са хора, които са фанатици. Противниците на християните не са извършили толкова зло, колкото фанатиците. През средните векове са били избивани хора, защото не са от тия, даже некъде четех за протестантите. Избивали се за това, че едни кръщават деца, а другите не кръщават деца. За това се трепали. Едните са убедени, че децата трябва да са, други са убедени, че не трябва. И затова се трепат. И ние, наши съвременици, но това не са християни. В Северна Ирландия, знаете, война против католици и протестанти. И дават една мадама там, разголена, по мини жуп, с един автомат, запада една цигара и казва, аз съм протестантка. И каква протестантка си? Каква протестантка си? Това са отстъпени от вярата и мога с пълно право да им кажа на такива протестанти с автомата и цигарата в устата, че са сатанинско дворище. Те са сатанинско дворище и настроят част от населението да мразят католиците. Да ги мразят, защото католиците са били идолопоклонници. И в техните църкви имало статуи, имало икони и колкото има икони. Какво това е, тук има икони. А на протестантите има ли икони на календарите? Те като ми говорят на мене, викаме, имате ли календар? А там на календар? Ами това вика са картини. И картини? Ми това са картини. И затова трябва да се бият. Имало е иконоборство. Борба против иконите и са трепали хората, защото имат икони в къщата. Когато този свети Кирил беше отишъл там някъде при някакъв такъв халник, какъв беше сарацински, не си спомням. И те там нарисували дяволи по къщите на християните. И като го завели, му казали, виж какво представляват вашите християни. Имат дяволи тук по къщите. А той отговорил, не е така. На дяволите на християните са излезли навън и са залепили за стените. А вашите дяволи са си вътре от вашите къщи. Така че тая омраза трябва да я нема в нашите сърца. Към каквито и да са човеки. Към каквито. Е, от друга страна не може да допускаме никакви компромиси с Божието Слово. Защото автоматически попадаме под проклятие. Автоматически. Ако някой ви пропадва нещо по-друго от това, което приехте, анатема да бъде. И аз вярвам за това сатанинско сборище, че те са пропадали нещо по-друго от това, което е пропадал апостол Павел и въобще апостолите. Защо? Защото казва апостол Иоанн, който
не слуша нас, няма Бога. И апостол Павел говори, нали, за това, че който се отклонява, отклонява се за погибел. И така, ние трябва да обичаме хората, да обичаме всички човеци, но да бъдем верни на Божието Слово до смърт. До смърт. Да не отстъпваме от Христовото Евангелие. Иначе ще обичаме другите хора, ще ги уважаваме. Но няма да допускаме да ни се налагат, да ни контролират и да казват те, това трябва да пазите, това трябва да вършите. Това е Смирненската църква, няма други забележки към нея. Иска Господ от смирненци да стоят верни до смърт, за да не сладат това, което Той е обещал на ония, които са верни. И така обещанията се отнасят за верните. Тук на Ефес обеща, който опази вярата си до край, ще яде от дървото на живота, което е посред Божия рай. А тук на Смирници обещава, който има ухо, нека чуе, що Духът говори до църквите. Който побеждава, няма да бъде повреден от втората смърт. И тук трябва да кажем няколко думи за тая втора смърт. Втората смърт, откровение е писано, че след идването на Господ Исус Христос, при възкресението, всички ще застанем пред един голям бял престол. И ще се отвори една книга, книгата на живота. Ония, които са записани в книгата на живота и са участвали в първото възкресение, те изобщо няма да бъдат съдени. Те няма да бъдат съдени. Нали? При първото възкресение казва, това са ония, които са верни и истински. И това някой го тълкува като грабването в първото възкресение. Но след това, както казваше един свещеник от Бистрица, не знам как се казваше, забър. Драгомир, отец Драгомир. Отец Драгомир. Братя, иде времето, когато ще гледаме един много сериен филм. Много сериен филм. Една серия – моя живот, една серия – твоя живот. И целият свят ще гледа живота ти. Как се е родил, какво си правил, какво си грешил, къде си ходил, къде си отклонявал. Много сериен филм. Това ще бъде страшния съд. И като покаже Господ филма на живота ми и ще каже, за къде си, Петре? Сам си определи къде да вървиш. Надясно ли налево? Защото имах такъв сън, че Господ им каза, ти нали знаеш за къде си? И той, айде налево. А ти нали знаеш ти за къде си? И той до там. А някои тръгват натам и той, чакай, ти не си за там. Минай надясно. Той си мисли, че е за там вече. Но той да вика ми ние надясно. И затова ония, които са много сигурни, че си осигурили небесно царство, може да заминат заляво. А тия, които са уплашени, че може да отидат натам, Бог може да им каже ми ние надясно. Тия, които имат страх от Бога. Той така казва, нали, там с тая притча. Гладен бех, нахранихте. Ма кога те видяхме? Ма кога? Когато сте го направили на тия малките на мен. Сестър. Ало? Ало?
И те са били, не са знали за къде са, ама нахранили са гладния, облекли са голия, посетили са затворника, посетили са болния и са забравили. И Господ ще им каже, когато направихте това, на мене го направихте. На мене го правите. Минете сега надясно. Минете надясно. И това ще бъде страшно за някои хора, които цял живот са ходили на църква, давали са си десятъка и заедно с Библията Господ ще им каже, не те познавам. Не те познавам. Това е страшно. Затова да се молиме Господ да ни защити и да ни опази. Ами това е до Смирненската църква, ако имате въпроси, да се молиме, че е студено и ще ви помоля да помогнем и сега на това семейство. Тая сестра има две дъщери, които са болни от шизофрения и двечките. Колко години? 30. Около 30 години. Хубави деца, като картинки са красиви, обаче са болнички. Немат средства. Ние, кой каквото може, да събереме мръзнат 200 лева за ток. Така ли? Това беше за... Миналия беше. А за това ще трябва 300 сигурно. Къде живеете? Моля? Къде живеете? Квартал Левски. Близо до Ботеградското ще е. Горе там. Обаче... Да се молим и за тях. И ако имате желание да помогнем на тия, дали това не са аз ще си оставя покажа за тия дечица миличките, това е добра основа. Казвам, разписал, да не мръзнат хората. Както само там в първата глава, че там пише, че Господ отговорил за царе и свещеници, не знам просто как ти ги дадеш. Ако пише царско свещенство, това дава повод на някои такива пастири, които се целуват в живота си, като царе. А, като за царе. Е, на тая база тази американка, така беше Джос Майер, казва, аз съм царица. Царувайте. Не, не съм изключвам на този учина. Е, не мога в Ефеската, че са царици. А, Фърглава. Иван до 7-те църкви, които са в Асия. Благодат мир вам и мир от Бога, който е, който е бил, който иде и от 7-те духове, които са пред Неговия престол и от Исуса Христа, който е верният свидетел, първородният от мъртвите и началник на земните царе. Нему, който ни възлюби и уми от нашите грехове чрез своята кръв. И началник е. И който ни направи пред Бога и своя отец, царе и свещеници, така, царе и свещеници, слава и владичество по век и веков. Амин. Ти казва, че това се отнася за царството небесно. За царството. А тук цара може да е християнин, но може да и бъде антихрист. Нема нищо общо с Исус Христос. Той цар може да е убиец и да е престъпник. Става въпрос за царе и свещеници на Бога, то пише. Царе и свещеници на Бога, не царе и свещеници на тая империя, но на империя. Ами, ако имате нужди, казвайте,
едно момиченце се обади майката, тъй са три знаци. Три знаци, три дечица се родили. Едното е от церебрална пареза или може да проходи. И лекарите са казали, няма изцерени от тази болест. Но това са казали човеки. Ние обаче вярваме, че Бог може да направи. Това детенце да се изправи. Молиме за бедстващите българи. За всички бедстващи българи. Господ да ги опази, защото има измръзнали. Има опасност да се режат крака на такива хора, които са измръзнали, замръзнали, такива, как се казват, плошари. И тук е работата на общините, казва. Навесето моли да се молиме за благословение на нея на дома на Навесето. На целия дом, да. Навесето се молиме. Сестра Емела е в болница. Сестра Емела пак в болница. Не е добре да се молиме за сестра Емела. Така. И го пожела да се молиме за алкохола и за цигари. А, щом желая вече, това е нещо. Това е нещо. Ще се молиме. Ще се молиме за банката и за неговия дом, сестра Райна и нейния дом. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти за всичко, благодарим Ти и за голямия сняг, защото народа казва голям сняг, голям комат, дебел сняг, голям комат, Ти знаеш най-добре. Но ние те молим за тия бедстващи хора, клошари по градовете. Молим те, Господи, промисли за тях да не измръзнат, да не погинат тия хора. Ако е Твоята воля да бъдат повишени малко температурите заради сиромасите, заради бедните. Смили се за нас и помилвай ни и те молим за сестра Веса и за нейния дом, за дъщеря и за целия род. Благослови ги и помилвай ги. Мир и радост дай в душите им. Молите, Господи, и сестра Поли, за майка и цария, Господи, и цари баща й. Благослови брати, благослови племениците й. Господи, слава да бъде на името Ти. Благослови брат Христо и сина му и дъщеря му, и брат му и целия му дом и род. Благослови брата там за стехната дъщеричка и съпругата му. Мир и радост дай на брат Тодор също. Благослови го, помилвай го, укрепи здравето и силите му, Господи и цари. Тялото му, слава да бъде на името Ти. Мило за брат Димчо, той е пред някакъв изпит, дали да почне друга работа. Ние те молим, ако тази работа ще бъде благословена, отваряй врати пред него. Ако не е благословен и капан на дявола, затварай вратите. Моля те, благослови Красимир, укрепи здравето и силите му, той вярва, но го опази от лоши приятели. Благослови Димитър, благослови и сестра Ваня, дай им съвършен мир и съвършено здраве, молим те за Гергана и целия дом и род. Молим те за брат Иван и дома му. Молиме те, Господи, за Георгия, освободи го от този демон на хазарт. Развържи го от хазарта, Господи. Благослови целия им дом, Господи. Милост за сестра Райна, за синовете и за съпруга и мир и радост да има в този дом. Милост, Господи, за сестра Цецка и за нейния дом. Укрепи здравето на Васил. Ето Иво е пожелал да се молим да бъде освободен от цигари и алкохол. Той иска да бъде освободен. И ние знаем, че Ти си освободителя на духовните роби. Ако Синът Ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Господи, освободи го! Помогни го да се погноси от цигарите. Освободи го да не пие, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, за брат Иво и неговия дом. Благослови съпругата му, сили и здраве и дай, дъщеричката му, роднините им, роднините на съпругата му, неговите родини, баща му укрепи и сили му дай, Господи, и слава да бъде на името Ти. Благослови и тая сестра с нените две дъщерички, Господи, аз знам, че Ти си мощен да ги развържиш.
и да ги освободиш, защото сме свидетели на две сестри в Пещера, които са развързани, освободени и двете са студентки сега. Ние те молиме, Господи, да промислиш и за нейните дъщери, да ги разбереш от тия дяволи, които са ги оплели по някакъв начин, ако това са магиоснически духове, разруши магиите, унищожи ги, Господи. Молиме те за съпруга и Николай, укрепи силите му и здравето му, Господи. Те на него се надяват, Господи, помилвай ги, слава Тебе, молиме те и за моята сестра, укрепи здравето и силите й. И тя се и нати сега на 7 градуса, готви там. Помогни, Господи, да не се прави на толкова голем герой, но да си запали печката. Помогни, говори на сън в нощно видение, да не настине там, да си отвори беля. Милост за брат Панчо и за неговия дом. Амин. Молиме те, Господи, да ги ръководиш и да ги пазиш, и брат Христо, и брат Панчо, да не се докосва нечестив, лъжлив дух. Амин. В видения, в откровения. Амин. Господи, не допускай. Моля те, пази ги. И ако се появява такова влияние, дай им да го усещат, да го разбират. Амин. Дай им дух на знание по този въпрос, за да са наясно. Молиме те за цялата ни страна, благослови България, Господи, опази страната ни и от други бедствия, от катастрофални земетресения и наводнения. Т.е. тук да не се случи такова чудо, Господи, опази, не че сме достойни, но молим заради милостта ти. Смили се на жителите, за жителите на град София. За да живеем в мир. Молиме ти за Израел, за Яфо, за Йерусалим, благослови тия хора. Смири се за Йосиф в Яфо, който е парализиран. Дигни го от леглото и цели лявата му ръка и лявата му и левия му крак. И вдигни го, Господи, и лявото око и цели го съвършен. Слава да бъде името ти. Молиме ти сега за това летенце Веселина. Господи, цари го, докосни се до него. Душе болестни и нечист магиоснически дух да се махаш от Веселина. Вън от тялото и отиви там, където Бог ти определил място и не се връща и не обрежда и друга душа. Заменяме те с дух на сила. Господи, прати ангела си да пази и да укрепа здравето на това детенце. Молиме ти за сестра Имела, Господи. Тя отново е в болница. Смили се за нея. Мощен и силен си да я изцериш и да я възстановиш. А и за сестра Сарка. Боже, благослови я, помилвай я и цария. Сине Давидо, смили се на брат Йордан, наистина и той е на възраст, укрепи силите му, здравето му и сестра Васка да могат да се обслужват. Слава да бъде на името ти, молиме те и за това събрание в Булина Ливада, Господи, да няма съпротива, но да има мир, ето, ради, даде известна сума да се купи печка. Моля те, вразумия Иване, да се съгласи, ако трябва да се купуват дърва и печка, да се намери човек, който да пали тая печка, за да не мръзне твоя народ. Молиме те, Господи, благослови ни, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни. Благодаря ти сега, Господи, и за това, че ти прати това детенце, за да извика дядо си, а той да извика пожарната, за да оцелее апартамента ми. Благодаря ти много пъти чрез децата, ти си ми помагал, Господи, благодаря ти. Благодаря ти, моля те и занапред да пазиш имота ни, живота ни, домовете на християните. Господи, благодари ми. Слава да бъде на името ти. Пази ни, Господи, от кръци и разбойници. И сега те молим за това, който откранал лаптопа на брат Георги. Открий го. Разкрий го да го хвана това крадеч и разбойник. Ограбил е
целогодишен труд на брат Георги. Моля те, този човек да бъде заклеймен, да бъде хванат, Амин. Да попадне в лапите на полицията. Амин. Преследвай го, Душе Святи, докато бъде хванат. Амин. И да се намери, молиме те, лаптопа на брат Георги, да се открие къде е. Слава да бъде на името ти. Молиме те и за тия затворници, които са пуснати сега в студа. Промисли за тех, помилвай ги, промисли за работа, да се отвори работа и за тях. Помисли, Господи, уния църкви, които са богати, да помогнат на тия хора, да стъпят на краката си. Слава да бъде на името ти. В Твоите ръце се оставяме. Слава Тебе и сега искаме да Ти се помолиме с молитвата, която Твоя Син ни е научил и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дълги. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярва в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Син Божий, единородни, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, сътворен, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение се влезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръснат третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и в Духа Света Господа животворящи който от Отца изхожда комуто се поколаняме и го славиме на равно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророци в една свята, вселенска и апостолска църква и изповядвам едно кръщение за опрощаване на грехове. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За детенцията. Да. Едно такова трупче, отрязано да го секирате на две. Кое е детенцията? Това е детето е бол церебрална пареза. За брат Тодор го вижда в свещенически отдели черно разово келемявка и отпред там има някаква такава като престилка. За Иво, който иска да се освободи от цигари, от алкохол, виждам един здравеняк мъж. Държи разкъсана черна верига в ръцете си. За мен и за брат Христо, за това да бъдем свободни от фалшиви видения, виждам една комета. Комета от тия
да. Моторниците, покритите, които са с... Кораб на подводни криле. Вижи се. Казва се кораб на подводни криле. А, подводни криле. И се дига като тръг. Да, да. За имейла да чете псалтира. Сигурно го чете, ама закъсала мила. За детенцето, което е извикало дядо си да спаси, да спасат апартамента от пожар, виждам един бял гълб. Еми Господ го е, Святия Дух го е пратил. Както се за отворили хората и добре, че вратата ми е паянтова, да съм видел, че излиза бушек отгоре. Ако е била от тия модерните, никой няма да разбере. Ще разбере много късно. Сега ми идват тия стихове, оставете децата да дойдат при мене. И че натакиваше небесното царство. Да и да бъдем ние и ние като децата. И за крадеца, който е ограбил брат Георги, значи един автоматчик легна на земята и стреля с автомат. Ама трещи автомата, просто автоматична стрелба. Налети на проклятие. Сега искам да ви кажа само за... Аз се молих защо стана така. И ние с Димчо сме свидетели на една сестра, когато имаше проблеми, идваше на були на ливада с бастун. И имаше такива атаки, нападения. Ние се молихме за нея, постяли покани на Господ. И дълго се е молила и Господ ти е казал, Святия Дух, да дигне цветето от саксията и когато го е дигнала цветето отдолу, живак. Аз също имах видение, че в тая саксия, дето е изгоряла, виждам някаква мърсотия вътре заровена заедно с едни очила. А очилата такива цвет някакъв резида нещо. Слънчев? Не, не са слънчеви, ама са това рамката е така резида. И разбирам, че е възможно това, защото тия магиосни там робот, пагат саксиите, защото няма къде да. А аз го казах на Боли на Ливада преди няколко седмици, ако спомните, не знам дали си спомняте, че сънувах сън, че един мъж с един сън с кръв влиза в дома ми и баща ми го наблюдава, а вънка отстои чака весело. Нали го наблюдава. И аз го казах на Боли. Тя дойде да се кара после с мен. А викам, какво се кара, аз съм го видел това. Видехте, там си стоиш отвънка и наблюдаваш този разбойник. А той мъж не го познава. Не го познава. Влезнал е вътре. И тогава си спомни, когато видех това, че имаше разкрити преди много години беше това, магиосници, които събираха кръв от котки и от кучета. И децата убиваха котки и кучета и им носеха кръвта. Разкриха ги. И смесват кръв на котки и кучета и заливат домовете на хората, за да се карат. И е възможно да се го направи точно това, защото напоследък ние с сестра ми само се караме. Тя иска да ми обясни нещо и аз си казвам, че не е така. Ти ли знаеш, или хората повече от всички ни по-знаеш, ти ли си най-големия светец, вие с Димчо всичко знаете. Ама всичко знаем и викам, ама ти не знаеш. А и аз повишавам тон и се карам. И е възможно Господ да направи тази секция, да изгори там, ако е слагало нещо, а те знаят магиосност. Че ако се върли магията в огън, ще се върне на главите им. И Бог може би допусна да се запали в огън и да се изтвърли. Сега Димчо каза, че като е видял някаква мазнина вътре в
в саксета, мазнина, аз не съм сипал мазни неща. Явно правили са нещо, Господи са има. Така, има ли друг? Брат Христо, нещо имаш ли? За сега няма. Няма никакво откровение. Браво, бе! Ние сме юнаци, а? Да. Студено, не студено. Само. Само. Не е толкова студено. Беше преди 2 дена 15, сега е 8-9. Трябва да благодарим за това. 15 е едно. Минус 15. Беше, сега 8-9. Не, още не минус 17. Мере, всека вече. Да благодарим и на Бога, а и на тия енерго, че има ток, защото ако спре тока, ще изпомреме хората, голяма част от хората по града се са на ток. Изпре ли тока, не знам. Ето и те са на ток и много дори са на ток. И аз имам една добралка. Преди две седмици, като тръгвам за насам на мишлето, бе си забравя едно, поне съм всека стая поклонче. Да, и си пусна поклончето да ми обърхава и така. И бех забравя едно поклонче в кухнята, благодаря на Бога, нищо няма. И като го освободим от тази разсеяност, всичко да... Само бе затоплило кухнята малко. И ме изкачва малко там. Почувствам, че така е много меко вътре. Ами да се изправим и да вършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С близките ни. Амин. С приятелите ни. Амин. С народа ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин.